подписаното от президента Тръмп споразумение за координационния център във Варна среща огромна подкрепа и от НАТО. Да, правите голяма разлика между база, флотилия и координационен център. Министър-председателят Бойко Борисов няма никаква военна подготовка, между другото. И не е наясно с това, което коментира и което говори, а може би не слуша и това, което са му обяснили. Аз винаги съм се изказвал против флотилия в Черноморие. Ако на нещо сме се съгласили, то е за координационен център. Неглижира. Примерно щаба на командването в Румъния, координационният център е във Варна. Това са логистичните бази. Реално в бойна ситуация и при възможни бойни действия специалистите ще му обяснят, че най-напред се унищожават логистичните центрове. Най-напред. Първият удар се нанася по логистичните центрове, които биват унищожавани, за да не могат да управляват, да ръководят бойни действия по отделните направления в района и в региона. Така че създаването на този логистичен център в Варна, колкото и безобидно искат да ни го представят, е едно много голямо предизвикателство и много голяма опасност за нашата държава и за нашето мирно население.